Минаха 2 години, откакто Йосиф разтълкува сънищата на виночерпеца и на хлебаря, когато фараонът също сънува сън. Той стоеше при река Нил и от реката излязоха 7 хубави и тлъсти крави и започнаха да пасат на поляната. А след тях 7 грозни и мършави крави излязоха от Нил и застанаха до другите крави на брега на реката. Тогава грозните и мършави крави изядоха 7 хубави и тлъсти крави. В този момент фараонът се събуди и когато заспа отново, сънува втори сън. 7 пълни и добри класа израснаха от едно стебло. След тях израснаха други 7 класа, тънки и прегорели от източния вятър. И тънките класове погълнаха 7 дебели и пълни класа. Тогава фараонът се събуди и разбра, че това е сън. На сутринта фараонът беше толкова обезпокоен, че повика всички магьосници и мъдреци на Египет и им разказа сънищата си, но никой не можеше да ги разтълкува на фараона. Тогава главният виночерпец каза на фараона: Днес се сещам, че съм виновен. Когато фараонът се разгневи на слугите си и изпрати главния хлебар и мен в затвора, и той и аз сънувахме сънища. И с нас имаше един младеж, евреин, слуга на началника на затвора. И ние му разказахме сънищата си, и той ни ги разтълкува. И стана според както ни ги разтълкува той. Аз бях върнат на службата си, а хлебарят беше обесен. Тогава фараонът повика Йосиф и той бързо беше изведен от тъмницата. Когато Йосиф се обръсна и смени дрехите си, той влезе при фараона. И фараонът му каза: Сънувах сън и няма кой да ми го разтълкува. Но чух, че когато ти се разкаже сън, ти можеш да го разтълкуваш. Не аз, а Бог ще даде на фараона отговор, който ще успокои ума му. И фараонът разкри съня си на Йосиф. В съня си стоях на брега на реката и 7 крави излязоха от реката и започнаха да пасат на поляната, а след тях излязоха 7 грозни и мършави крави, каквито не съм виждал досега в цялата египетска земя. Тогава грозните и мършави крави изядоха първите 7 крави, но никой не би могъл да разбере, че са ги изяли, защото си останаха все така мършави, както и преди. Тогава се събудих, но отново сънувах и видях 7 пълни и добри класове зърно, израснали от едно стебло. След тях изникнаха 7 тънки и прегорели от източния вятър класове. И тънките класове погълнаха добрите класове. Казах това на магьосниците, но никой от тях не можа да ми го изтълкува. Тогава Йосиф каза на фараона: Сънищата на фараона са еднакви и Бог е казал на фараона какво ще направи. 7 хубави крави и 7 хубави класа зърно са 7 години. По същия начин 7 грозни и мършави крави са 7 години. И 7 тънки класа, прегорели от източния вятър, ще бъдат 7 гладни години. Така ще стане, както казах на фараона. Бог показа на фараона какво ще направи. Ще има 7 години на изобилие по цялата египетска земя. Но след това ще дойдат 7 години на глад. И Египет ще забрави цялото изобилие. Гладът ще погълне земята. И няма да остане и помен от изобилието в земята, защото гладът, който ще последва, ще бъде много тежък. А това, че сънят се е повторил на фараона 2 пъти, означава, че това е решено от Бога и че Бог скоро ще го извърши. И така, сега фараонът трябва да търси човек умен и мъдър и да го постави начело на египетската земя. Фараонът трябва да направи това.
И той трябва да назначи надзорници над земята, които да съберат 20% от продукцията на египетската земя през 7-те години на изобилие. Те трябва да съберат цялата храна, произведена през тези добри години, и да отделят зърното под надзора на фараона. Това ще бъде запасът от храна за 7-те гладни години, които ще дойдат над египетската земя, така че земята да не погине от глада. Предложението на Йосиф се стори добро на фараона и на неговите слуги. И фараонът каза на слугите си: Можем ли да намерим някой друг като него, човек, в който да живее Божия дух? Тогава фараонът каза на Йосиф: Тъй като Бог ти е изявил всичко това и няма човек толкова умен и мъдър, колкото теб, ти ще бъдеш над дома ми. Целият ми народ ще слуша заповедите ти. Само с престола си аз ще бъда по-горен от теб. Поставям те да управляваш над цялата египетска земя. Тогава фараонът взе пръстена от ръката си и го сложи на ръката на Йосиф. Той го облече в дрехи от висон, сложи златен гердан около шията му и му предостави втората си най-добра колесница. И викаха пред него: коленичете! Фараонът го постави над цялата египетска земя и каза на Йосиф: Аз съм фараонът, но без твоето одобрение никой няма да вдигне ръката си или крака си в цялата египетска земя. И фараонът нарече Йосиф с името Цафенат Панеах и му даде за жена Асенета, дъщерята на Потифер, хелиополския жрец. Тогава Йосиф тръгна да обиколи цялата египетска земя. И фараон каза на слугите си: Можем ли намери човек като този, в когото има Божий дух? Тогава фараон каза на Йосиф: Понеже Бог ти е открил всичко това, няма никой толкова умен и мъдър, колкото си ти. Ти ще бъдеш над дома ми и твоите думи ще слушат всичките ми люде. Само с престола си аз ще бъда по-горен от тебе. Фараон каза още на Йосиф: Ето, поставям те на цялата египетска земя. Битие, глава 41, стихове от 38 до 41.